Така, днеска ще видим едно много смешно клипче, но не знам дали на вас ще ви хареса. На мен миналото ми хареса, така че после ще го качим в YouTube. Участват Васислав, как се казваш? Участва майка ти и Андрей. Майка ти дава идеята, Васислав скача, Андрей снима. Започваме. Продуцент майка ти. Майка ти що се крие? Той идва! Той идва! Продуцент майка ти и колелото се разби в храстите. И ето, че не свършваме. И ето го кормилото. И ето го кормилото, както виждате. Така, очакват ни още теория на глупостта. Време е за второто пребиване. В теория на глупостта. Той идва. Той идва. И ето, че колелото за малко да го сгази. Колко неочаквано. Дами и господа, днес. И ето! Един ще скочи! Какво ли ще стане? Ой, за малко! И сега последното пребиване. В теория на глупостта. Последно пребиване и един скок. Така, сега ще видим две колелота. От желязо. Сега ще видим две колета едни за други как скачат. Добре, ето го продължението. Един скок. Дами и господа. И това беше по идея на майка ти и режисьор Андрей и сценарист Васислав. Не, каскадьор. Каскадьор Василов. По идея на майка ти.